Какво би било, ако телефона ви можеше да прави всичко без да отваряте нито едно приложение? Deutsche Telekom току-що разкри своя AI фон на MWC 2025 и това може да се окаже най-голямата промяна в смартфоните досега. Това устройство идва с AI асистент без приложения, който може да резервира таксита, да прави резервации и дори да пише имейли, без да се налага да превключвате между приложения. Захранвано от AI технологии, от Perplexity и други партньори, то носи усъвършенствана автоматизация директно на заключения екран. Представете си, казвате на телефона си да резервира полет и той просто го прави, без търсене, без формуляри, без допълнителни стъпки. Това може да промени начина, по който използваме смартфоните, като ги направи по-бързи и по-интуитивни от всякога. Но дали това означава края на традиционните приложения? Какво мислите? Споделете мнението си.